Здравейте с новините по света и у нас. Аварийни екипи са отводнявали къщи в селата Мировене, Требич и Волуяк тази нощ. През днешния ден ще продължат да изпомпват водата от къщи в район Нови Искари и Требич. Продължава и денонощното наблюдение на нивата на реките, преминаващи през територията на София. Към момента се изпълняват всички маршрути на градския транспорт в столицата. От днес е създадена организация екипи да започнат да описват щетите от наводненията. Блато, където се намираме в момента, която беше придошлата река и създаде риск и опасност за заливане на населени места от територията на района, към момента е в коритото си, което ни дава спокойствие за това, че няма опасност. Наводняването на къщи от днес, където може да се влезне. Така че продължаваме работата в Требич, в Мировене, в Житен. Както каза кмета на район Искър, ние заедно с тях ще създадем организация за огледни групи, където да опишеме вероятните щети. А пострадалите от наводненията ще могат да получат еднократна финансова помощ от Агенцията за социално подпомагане в размер на 375 лева. За целта се изискват възможно най-малко документи, като подаването им може да стане и по електронен път. Краен срок за кандидатстване за помощта няма. Това обясни в ефира на Денят. Започва Ивайла Касърова от социалната агенция в Перник. Необходимо е кандидатстващите да отговарят на определени критерии. Тези средства могат да бъдат получени след като се депозира заявление, декларация в социалните служби. Тези лица и семейства, които имат нужда, буквално в следващите дни и от вчера всъщност могат да подадат тези заявления в дирекцията социално подпомагане, за да можем ние по най-бързия начин да извършим социалните анкети, да ги обработим и съответно да помогнем на хората. 750 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Положителните проби са 7,7 на 100 от направените 9647 теста. 3945 души са в болница. Остава трайна тенденцията излекуваните да са повече. 2706 са се преборили с болестта за последните 24 часа. Починали са 47 души. През последното денонощие са вакцинирани 1619. Общият брой на вакцинираните у нас става 15780. Първите 2400 дози от ваксината на Модерна трябва да пристигнат днес у нас. Създадена е необходимата организация в държавната фирма Булбио за съхранение и разпределение на препарата към регионалните здравни инспекции. Страната ни е поръчала общо 500 000 дози от ваксината на Модерна. До края на месеца в България ще бъдат доставени над 75 000 дози от двата одобрени за Европа продукта срещу COVID-19. Очаква се и ваксината на AstraZeneca да получи одобрение от Европейската агенция по лекарствата до края на месеца. Отвъд океана, долната камера на Американския конгрес подкрепи резолюция с призив вице-президентът Майк Пенс да се позове на 25-та поправка на Конституцията, за да отстрани от длъжност президента Доналд Тръмп. 25-та поправка позволява на вице-президента с подкрепата на основните министри да обявят президента за негоден да изпълнява длъжността си. Пенс отказа да го направи. В писмо до председателката на Камерата на представителите Нанси Пелоси, Пенс се аргументира, че подобно действие не е в интерес на страната. Следващата стъпка е гласуване в Конгреса за импичмент на президента. Междувременно в YouTube спря за 7 дни канала на Доналд Тръмп и премахна видео, което нарушава правилата на платформата. По-рано Twitter затвори достъпа до личния акаунт на Тръмп, а Facebook и Instagram го лишиха от възможността да пишат до изтичането на мандата му. Опасенията на социалните мрежи са, че Тръмп може да се опита да предизвика нови вълнения в Съединените щати. В Италия днес започва най-големия процес от 3 десетилетия срещу предполагаеми членове на мафията. Ще бъдат изслушани 355 обвиняеми, над 900 свидетели и 400 адвокати.
Сред обвиняемите има политици, бизнесмени и полицаи. Изслушванията ще се проведат в Калабрия, един от най-бедните италиански региони, смятан за територия на най-могъщата мафиотска организация Ндрангета. Повечето от хората, които ще се изправят пред съда, бяха задържани при серия от международни операции през 2019 година в Италия, Швейцария, България и Германия. Мегапроцесът се очаква да продължи поне 2 години. Така се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и в социалните мрежи. На финала думата има Павлета Терзийска, за да разберем с колко ще се понижат температурите. Добро утро! Понижение на температурите към края на седмицата чувствително, отрицателни, сутрешни, а вече и дневни температури. Сутрин до минус 10, минус 15 градуса. Подробностите вижте сега в прогнозата.